Здравейте! Днес ще ви покажа любимите ми свински пържоли с пушено сирене и гъби. Стават толкова крехки, че дори и нощ не ви трябва за тях. И така, първо ги подправям с сол, черен пипер, червен пипер, леко лютия кайенски пипер, който не е задължителен, чубрица, чайна лъжица горчица, 100 мл бяло вино и една глава лук. Разбърквам, за да се смесят подправките и отгоре добавям 200 грама гъби. След което така подреждам тавичката, че пържолите да се паднат отдолу, а лука и гъбите отгоре. Нарязвам си на купчета едно пушено сирене, което предава така харесвания от мен вкус и аромат на тези пържоли. Него го подреждам най-отгоре на тавата, завивам с фолио и слагам да се пече във фурната на 180 градуса за 1 час. След което махам фолиото и оставям за още 15 на минути, докато се запече отгоре.